Ние тук си говорим, уважаеми зрители. Много ни е интересно, защото се оказва, че голяма част от пушачите, които идват при вас, се отказват след първата терапия. Да. Не терапия, а сесия. Да. Така, сесия. Да. И? Всъщност, терапията представлява следното нещо. Това е работа в група от 8 до 20-25 човека и първата главна сесия продължава около 6 часа. В която пушачите могат да излезнат и да запалят? По време на терапията, да, имаме почивки за пушене. Приблизително на всеки час. Тоест при нас се пуши. Да, всички са супер изненадани. Това е първата ни инструкция, като кажем, моля ви, продължавайте да пушите по време на почивките до самия край на терапията и всички хора казват, ама нали идваш на терапия да отказваш цигарите, тук те насърчават да пушиш. Да, това е гениалното, ако мога да кажа, на терапията ни, защото пушачите, когато им се пуши, не могат да пушат, те не мислят за нищо друго, освен за цигарата. Те се изнервят, напрягат се, разсейват се. Не възприемат. Да, а проблема на пушенето е психологически, отново ще кажа. Зависимостта към цигарите, физическата, е толкова слаба, че пушачите не я забелязват. Мнозинството пушачи си мислят, че пушат по навик или защото цигарите им доставят удоволствие. Добре, те не са ли зависими наистина от този никотин в крайна сметка? Те са, но не го осъзнават. Понеже зависимостта е много слаба и абстиненцията, която изпитват, когато тялото им се освобождава от никотина, е толкова незначителна, че дори много пушачи я бъркат с глада за храна. И когато откажат цигарите със силата на волята, първите дни ядат много, след това продължават да ядат по инерция и по навика, който са си създали, и за това стават дебели, след като откажат цигарите. Добре, вие казахте, че имате успеваемост 80% още след първата сесия. Така, 80% след първата сесия. Има хора, които имат трудности, пуши им се, неспокойни се или пропушват. Идват след това на втора сесия, която е много по-кратка, около 2-3 часа продължава, работи на индивидуално ниво и ако и след нея пак имат трудности, идват на трета сесия, която също е кратичка, работи на индивидуално ниво и тя вече премахва всички остатъчни заблуди и проблеми, които човека има. Ако и след трите сесии не успеем да помогнем на клиента ни да откаже цигарите, му връщаме парите, за което издаваме писмена гаранция още на първата сесия. Тоест, хората, които идват при нас, отказват цигарите лесно, веднага и завинаги, поне 80% от тях от раз. А останалите, да, и това се случва вече четвърта година в България. Това е обяснете ни как е възможно един позитивен разговор и динамичен терапевт да води до отказа на цигарите при хора, които са опитвали стотици пъти преди това и не са успявали. Плашите ли ги с нещо? Преди да им кажем как да откажат цигарите, да кажем на нашите зрители, уважаеми зрители, моля ви, не започвайте да пушите, за да нямате след това драмата да се отказвате. Да минавате през цялата битка. Точно така. Да пробвате безброй неща. И ще има, вие и без това имате толкова много проблеми и трудности. Да, и толкова трудности, освен това имате и много пациенти. Имате пациенти. Да. Да не се увеличават чак толкова много. 2 милиона са в България. Ще имате работа за години напред. Чухте ли, скоро казаха, че до 2050 година пушенето ще да изчезне? Наистина ли? Ето една добра новина. Не започвайте да пушите, защото няма смисъл да ставате от изчезващия ви. Ще изчезне тютюна, надявам се, не пушачите. Впрочем, говорим си много сладко за тия неща, но пушенето е много сериозен проблем. Само ще ви обърна внимание върху едно нещо, преди да ви покажа част от терапията. Ние гледаме на хероиновата зависимост като на жесток проблем и тя действително е. Всяка година сигурно стотина българи умират от свръхдоза хероин. Но всяка седмица в тая малка страна само повече от 200 човека умират от болести директно причинени от пушенето. Всяка седмица повече от 200 души. А за пушенето се говори като за вреден навик. Да. Така, сега, понеже ме попита Майя какво представлява терапията, възможно ли е, как е възможно позитивен разговор с терапевта да помогне човек да откаже цигарите? Ще върна на това, което казах от деве. Като при всяка зависимост и при пушенето, главният проблем е психически, не физически. Главният проблем на пушачите е вярата им, че цигарите им доставят удоволствие или им носят подкрепа. Да, им помагат. И затова, когато оставят цигарите, те се чувстват нещастни, депресирани. Поради тази причина още повече им се пуши, това им налага да използват още повече воля, още повече им се пуши и това съвсем съсипва шансовете им за дългосрочен успех. Сега, за да разберат пушачите какво пушенето в действителност представлява, ще нарисувам една графика, която показва как се развива никотиновата независимост, как ставаме пушачи. Да. Всичко започва много преди да запалим първата си цигара. Преди да запалим първата си цигара, всички решаваме да опитаме. Да. Независимо по каква причина. Казваме, айде, сега всичко трябва да малкото от любопитство. От любопитство. И понеже аз, например, съм пропушила на 12, тогава само готините пушеха. Тогава само смотаните не пушеха по мое време. Само смотаните не пушеха. И сега,
ще пиша и ще ви обяснявам. Моля зрителите да ми извинят, защото не съм добър нито художник, нито график, но така ще го направя, че всички да го разберат. Да. Ще се занимаваме само с стреса, който предизвиква в тялото, в психиката и в цялото ни същество липсата на никотин. За да опростим максимално изложението, ще елиминираме всички други причини за стрес и за тревожност. И така, преди да започна да пуша, аз имам моите проблеми, пубертет, родители, учители, така, но не говорим изобщо за тия неща. Преди да запаля първата си цигара, аз не познавам чувството пуши ми се. Не знам какво е да си пушач, поради тази причина съм на 100%. Да, по същия начин на 100% е и най-смотаната ми съученичка, защото разделихме хората на смотани и на отворени. И на готините. Така. Сега, аз имам сериозни причини да започна да пуша. Ние сме отмотани. Така. Най-важната е, както казахме, че не искам да съм от смотаните, искам да съм от готините и затова отивам там, където се събират готините. Да. Естествено, че някой веднага ми предлага една цигара, аз я запалвам и с запалването още на цигарата аз вече започвам да се чувствам по-зле. Защо? Преживяването на първата цигара е отвратително. Влизат един в очите, люти ти, кашляш, опитваш се да вдишваш дима в дробовете си, но това е много трудно. Завива ти се свят, ако успееш да вдишаш. Някой дори повръщат при първата си цигара. Още докато пуша първата си цигара, аз вече се наслаждавам в кавички на това какво е да си пушач. Криво-ляво я изпушвам. Когато я изгася най-накрая, никотина започва да напуска тялото ми и аз вече се чувствам така. Започнахме от 100, вече съм на 90%. В тая точка, ако преживяването ми до тук е било достатъчно неприятно, мога да кажа на всички, дори никога да не се науча да пуша и да не стана готина като вас, отивам си вкъщи, няма да се занимавам с това. До вечерта никотина плавно ще напусне тялото ми и аз ще се чувствам отново така. Както всички разбираме, обаче, с мен не се е случило така, иначе щях да съм не пушач. И в тая точка тук, въпреки че ми е било супер неприятно това, което съм преживяла, аз казвам, кой бе, аз ли няма да се науча да пуша? Аз ли ще съм от смотаните? Дайте ми веднага една цигара. Дават ми втора цигара, аз я запалвам, никотина рязко влиза в кръвта ми и аз веднага се чувствам по-добре. Това усещане за празнота, неспокойствие, несигурност, желание да правиш нещо с ръцете, на което пушачите казват, пуши ми се, тук, е предизвикано от това, че никотина е напуснал тялото ми. Когато вкарам следващата доза никотин, веднага това усещане за празнота, несигурност и неспокойствие изчезва. Тоест аз се чувствам по-добре. Да, обаче, вижте докъде сме стигнали. Целта ми беше да се стигна догоре, обаче аз стигнах до тук, да речем до 95. Да. Изпушвам тая цигара, защото цигарите се пушат бързо. Никотина от нея отново напуска тялото ми и аз пак съм тук. В тая точка, в която отново изпитвам чувството пуши ми се, аз вече знам какво да правя. И то какво ще бъде? Дайте ми нова цигара. Ето така започва нашия стаж като пушачи. Да. Този процес може да продължи един ден, една седмица, един месец, при някои хора продължава години. Това люшкане между това ниво, обаче 90 и 100% много бързо се променя. Защото погледнете, ако разликата между това да си не пушач и това да си пушач е само 10%, като през по-голямата част от времето, или да кажем в голямата част от времето ти дори достигаш до 95%, струва ли си въобще да правим проблем от това? Така е. Искам да обърна внимание тук само на още един важен аспект. Дори, когато тук изпитваме чувството пуши ми се и запалим цигара, вкарваме никотин в тялото си, вдигаме се до тук, до тази точка и защо не можем обаче да стигнем до тук, където всъщност е целта ни? Понеже никотинът е отрова. Тялото ни веднага го разпознава като такова и изгражда имунитет срещу него. И не ни позволява да приемем цялата доза никотин, от която в действителност имаме нужда, за да премахнем вредните, неприятните усещания, които сме изпитали до този момент. Този имунитет всъщност предпазва пушачите от смърт през целия им живот на пушачи. Просто телата ни предпазват да приемем толкова никотин, колкото ние искаме да приемем, защото вече сме зависими. И така, както казахме, това е само началото. Ако разликата беше 10%, няма смисъл да си губим време с нея. Тъй като в тютюневия дим, освен никотин, се съдържат още около 4000 вида други отровни вещества, 80, не знам колко на брой бяха, мисля, че 80 канцерогенни, такива, които предизвикват рак. Да не говорим за радиоактивните елементи. Уважаеми пушачи, в моето тяло, както и във вашето, за всичките години пушене, са се натрупали толкова радиоактивни елементи, сега, докато ни гледат да не пушат цигари. Да, че ние сред смъртта си сигурно векове ще продължаваме да излъчваме радиация. И така.
както казахме, освен никотина, всичките други Нека отрови... преди да продължим само, виждам, че Иринка ни гледа много съсредоточено там. Аз не знам, тя пушачка ли е? Виждала съм я с кура. Не си пушачка, слава Богу. Аз и друг път съм ви казала, реших, че в този живот трябва да се откажа от поне един порок и това бяха цигарите преди повече от 8-9 години. После ще ви споделя моя начин да се разделя с този порок. А сега искам да приканя зрителите да останат с нас и в следващите часове до края на станция Нова. След няколко минути ще започне най-добрата майка, в която днес ще ви запозная с две прекрасни жени, много красиви, много лъчезарни. Предаването ни днес ще се реализира благодарение на поръчката на една любяща, много красива 20-годишна дъщеря, която се разделя за кратко с майка си. Майка е медицинска сестра във военна болница и заминава на мисия в Афганистан. През месеците, в които те са разделени, любовта им, както по филмите, става още по-осъзната. Те разбират колко по-скъпи са една за друга. И по повод рождения ден, дъщерята Ники се свърза с нас и помоли да й дадем възможност и трибуна пред цяла България да каже на майка си колко специален и чудесен човек е тя. Останете се с нас, за да видите една много, много позитивна и много красива история. Руми нарисува една графика, от която от 100% се сриваме надолу. И понеже имаме много малко време, само да ни кажеш... Много бързо. Значи тези промени се развиват много бързо в живота на пушача. От 100% за 10 години стигаме до 60, за повече години пушене може да стигнем и много надолу. През по-голямата част от живота си на пушачи ние сме тук, в ниските точки, в които изпитваме чувството пуши ми се, и само в кратките моменти, в които запалим цигара и за малко се вдигнем, изпитваме благодарност към нашите разкошни цигари. Но това, което никога не знаем, скъпи пушачи, е, че дори когато стигнем дъното на зависимостта си, когато почнем да пушим цигара от цигара и всяка цигара ни причинява физическа болка буквално, дори в тези тук най-мизерни състояния, ние палим всяка своя следваща цигара с една единствена цел и тя е да се почувстваме като не пушачи. Да премахнем празното, неспокойно усещане, чувството пуши ми се. Тоест през целия си живот ние си преживяваме причиняваме си целият този експириенс. Всичките страхове, болести, мизерия, мръсотия, срам от децата, всички пари, които хвърляме на вятъра. Единствено и само за да премахнем чувството пуши ми се, което ни държи нервни и неспокойни. Тоест през целия си живот на пушачи, скъпи пушачи, вие пушите, за да се почувствате като не пушачи. Като не пушачи. Така че, уважаеми зрители, отново ви призоваваме. Спрете да пушите или изобщо не започвайте да пушите, защото няма никакъв смисъл от това. Руми, много ти благодарим. Аз ви благодаря. Надявам се на много хора да помогнеш и трябва и Андрей да ти пратим, защото нашия Андрей много пуши с една електронна цигара. Се най-после да се усмели, ще се усмели да се превърне. Обещаваме да го изпратим. Ние отиваме сега при Байдан, да видим той докъде стигне.